Здравейте, скъпи потребители на Топа, съм Тидвол с БГ. В този клип ще ви покажа как да си изтеглите и инсталирате в 14 картната версия, разбира се, нали, не е закупената, тя не може да се изтегли така. Първо, отидете на този сайт, ще има линк в описанието на клипа и малко по-надолу ще ви излезе това, натискате го и изчаквате тук това да ви зареди, след това натискате тук. Чакайте малко да заради, готово. Натискате OK, принципно на менюто. Така, тук си избирате папка, където да ви. Аз в случая съм си избрала Films. И така, тук отказ. Така. След като си изтеглите играта, ще ви трябва и как за нея. Отивате на този сайт, отново линк в описанието. Така, тук се тегли, аз ще се върна като ми се. Така, пак съм тук, изтеглим се. А след това отдолу ми излезе този файл, който е, мисля, че... Така, значи, мисля, че беше 28 мегабайта и 200, няма значение, отваряте го. И излиза тази папка, натискате я. Чакайте. Така, няма значение. Това не ви трябва вече, излизате. След като се изтеглите, отивате във Films и или там, където сте си изправили да е играта и влизате тук. Така. Първо тази папка няма да има, трябва да отворите, да резервирате, така скажа, тази папка. И след това ви излиза тази папка. Така. Влизате в Game. След това се отваряте кракът. Така, ето кракът. И копирате този файл. Аз директно ще се поместя. Ето тук. Това няма да ви излезе на вас, защото аз вече си имам копирането. Но пак ще натисна и готово, играта ви е готова. Ето ще докажа, ще си го отворя, натискате тук, изчаквате малко, за да ви излезе това прозорче, натискате OK и готово. Играта ви е готова. И надявам се ви съм помогнал. Лека вечер от мен, Тиноволк с БГ.